Здравейте, драги зрители! Аз съм Еронимус, а това до мен е жена ми, акция Респект, акция Рездет, акция Дет, не, акция Респект, това е жена ми, акция Респект. Ако искате такива тениски, има в Монстър Лъв, няма значение. Ако не искате, не дайте да ходите там. И така. Днес ще ви изпълним едно произведение, което ние написахме импровизирано. И да, трябва някой ден да отида да заколя Варк Викернес. По-добре ще му напиша писмо. Ще му напиша писмо и ще му кажа, че възнамерявам да го отрепя. Ко толкова може да стане? Айде да свирим. Да. Какво?
Алекси Кавалов в барабаните и спрях моментално звукът си. Лека нежно. Приятна вечер на всички събратя българи, каргунли, вятовци, малоконаревци, благоевградчани и тетевенци. Бао! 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 Лека нощ на всички. Купете си Монстър Лъв в описанието. Не, не си купувайте Монстър Лъв, защото предполагам, че управителите се нуждаят от собственият си сайт. Купете нещата, които са вътре в него, защото помагате така на себе си. Не на мен, не на нея. На себе си помагате, защото ако имате такива хубави дрехи, ще се чувствате по-щастливи. И то е хубаво да сте щастливи, защото във всички случаи хората търсим щастието на този свят и се надяваме да го открием. Щастието, аз намерих моето щастие, надявам се и вие да си намерите вашето щастие. Много сте хубави, обичам във всичките. Инстаграм тук, Monster Love, в описанието има всичко има в описанието, код искаш, то има в описанието. Ако искаш, може картофи да сложа, може и домати, ябълки, краставици да сложа в описанието и тях ще ги има. Какво ти искаш в описанието, тако ще сложа в описанието. Напишете ми коментар какво искате да сложа в описанието. Лека нощ, всички обичам, чао.